Здравейте! Ала, здравейте! Аз съм Дивака 1-2-3-1. А тук е... Знака 2. И съм много песен. Изпусна клипа, който ми стана 13 минути. Да. То човек наистина искам много клипа. Тръгвай и ми намери една. Една единствена кожа. Само една. Аз не съм това, не знаеш. Намери ми една! Защото заради теб стана. И сега съм и длъжник. За кои? Намери ми и на кно. Кно? Какво е това кно, бе? Песен съм, намери ми и на кожа. Уби кон там нещо. Кон. Няма да убивам Маргарита, защото ще ходим с него. Намери и уби див кон. А не нашия. Вземи меч. Иди ми барай. Не! Няма. Не! Аз не може. Този човек наистина. Нет. Ама, имаш ли меч да го убиеш? Слуха ли ти за меч? Да, ръката ти трябва да го удариш 3000 пъти. И само да не пусне нищо. Няма сама дума, защото ти ще ме караш. Няма, трябва да ми намериш на кожа, независимо ако трябва. Но ти е една кожа. Ако трябва да убиеш всичките коне, майка. За какво сега да ти ги търся? Ще видиш за какво ме. Давай, бъй. Ама за какво ме караш? Ще видиш в моя епизод. Ще ми е досна да се ремонширам. А, браво. Иди остави в честа и ще видиш. Но аз мога да оставя във водата. Не. Ще изчезни както ня айтъм изчезни. Така, кюто. И отгоре върху фирмата. Това даже водата е. Ай, този го прибилато е. Човек, знаеш, ако споменавам и неговото име, клиповете не се развалят. Не го споменавам. Оле, пред нас със сетчето му го яко го трепат. Не, ле, затваря, остави в някой чест. Аз ще остави. Взимай мечови, а пусна ни зомбитата. Още го наде, по-добре. Взимай мечови всичко. И така. Ако обичаш без това... Ако искаш у ние двата честа ги щупиш, защото няма да слагам нищо в тях. Етия. А, ама по-нататък. Ходиш ли в мина да го правиш? Ям меч. Да, ще ходя. Иди вземи такова, ле. Уния. Липати или как се казаха. Дето жабите си качват на тях. Лили? Да, иди ги вземи. Е, иди ми вземи малко. Ти сега какво ще правиш? Построиш си, аз построих първи етаж. Чакай малко, ле. Чакай малко, ще за да ти ви забравям. И дървото е. Я потърси другия чест. Че ние тук имаме айрон. Да. Това е много да не говорим, обаче. Чек, на колко метра ти е микрофона? Точно преди мен. Да, пред мен? Като искаш, аз го слагам тук, ти го мащаш. Да оставим скъпоценните неща. Чакай да видим сега как ще го направим, той да се играе. О, бошки! Е, така го боли. Е, давай, той на 1000 метра от мен. Е, така да се доближаваш от нас, е ще боли. Да, това да хъче, аз не, просто не си си мил зъбите от 1 метър. Забравих си четката. Аз си тъп. Ва, последно тук имам. Последно айран за една лапата. Е, човек! Сетих се нещо, Ди ми айрана. А, е, 5 айран. Търси айран. А, човек, сетих се едно нещо. Казвай. Вземи и си сложи тиква на главата. Да мои зомбите да не те закачат. Тя ми 3 тикви. Да, бе, и погледаш ми стане вати калкови. Мръзни той ви! Аз едвам... Гледам сега как мръзни той е. Аз съм да помолил... Ето, нали искаш да се чуваш. И така. Е, да бе, бачи грозно... Няма, няма. Вземи ги, бе, да ги изходи ти пити, сега ще изчезна тия ми само тия, бе.
и сега прочиташ. Сега се позабавиш. Виж остави кола там, Айрон. Той ми каза така да направя. Знака бе мога да си имам. Като заради тебе. Виж, виж тук как са разделени. Събери ги да мой да ни преча там място. Виж. А то има нечи много, бе. Нечи. Туи. Тиквата. А получаваме много. Точно тъй ли? За какво го кръстиш? Айк не, човек, той го махам, много ми е зле. Ама за какво го кръстиш? Знаеш? Кой ще търси гол от злато? Да, нашата къща ще спре мина. Е, това за първи път го чувам. И пак ли няма? Човек, знаеш колко мара си? За първи път го чувам това, дами и господа. Нашата къща... Къде има пак ли? Това е другия чест. Знам. 8 пак ще дам много добре. Нямам такова, бе. Ние сме мнош. Ти пред ли си? Ще го пътам, ако не съм. А, ето и друго мнош. Да, не стои пълно. За ко? Като спалнат мината чудовища, а? И да сложа ета скопанаска. Колкото и капотанско нещо, което два мои са види. Да. Е, точно заради тебе, защото аз нищо не мога да ви видя през това. Старенко, нимах ни е, бе. Аз даже да се малко ще кажеш пак да не сложа. Той сега, ако ме нападне някоя вала отстрани, ще да гледам през тези очички тук, а? И през сенцето. Фалшивото на газвите. Ако искаш, може да го направим такава, за по-реално на такова. На това. На лозята ни. Той де е. Добре. Там, където имаме. Фермата. Да. Аз знам как да направим фалшивото. Дал съм там да знака проти още един кърпан. Не го обиждай! Еми, како е? Той не е прът. Дали, казах прот. Да, ама пак изглежда като нас. Не го обижда, ей. Като ти. Така се писал, е малина. Пак ще е писал така някак. Ей, Little Bulgarian Lion, май биш. Да, сега ще го обидиш с това. Не. Не, ти го обиди вече. Защото ти ще го кажеш. Не, нямаше да го кажа. Ти го си. Чек, да, това нещо ме изменя. Колко минути? Сега кой забравя? 8 минути. Ай, ние ще достигнем, бедро кое? А? Какво намери кой? Всяко ма кимни някоя лава тука. Няма нищо, закъсти го за плече. Лава! Де, мислиш, че видях, че ще дадат вас време. О, Ивана! Е, най-накрая да сме живи и здрави и да. И тук вече да... Ще да кая да умрем, краве. Да ние оцелихме златна жила, е, човек. След малко може да оцелим и... Златна лава. Не. Топличка. Топличка оранжева манджа. Подземното е това. Какво ли е времето на вън? Имам първица. Не в наша жертва ни в Майнкрафт. Не знам, не се случи. Ще не знам. И Ивана! Какво ни става на нас, бе? Гледаш, Коста! Дали ще се направим Айрон Голем? Къде друго? Ооо, и от тук е да се спава зомбита, ако никога. Ой, ба! Що има?
без тази маска, че направо манежа. Няма да ги пърдим сам. Нали наверно какво ще си направим е... Ама пръчки няма. Да, като ли около нас няма студът. Ама а тук пнината няма. Е, ще излеем. А, ще излеем ли? Само ще излизам. Ой! А, ние сме богати тук, е. Милионери! Е, ако намерим диаманти. Сега тук ще стане върти кирпо. Тук е дума да има някоя лава отстрани, за мой да не свети. Да, като потече е добре, ще не свети. Последни копки ще отидем. Следни автоматически разкопки правим. Има един мод, в който направо взимаш факлата и влизаш надолу и тя ти свети. Давай, сериозно ли? Бегай, бегай! Какво е? Колко мога да се направи? Бързо на горе, нали бе? Сега да ми прави бързо на горе. Да, ние два ми имаме такова. Ние два ми имаме някакво айрон. И как не сме го забелязали? Ето ако станиша такова, това го правя, за да миним, защото ако... Давай, мога ще миним. Айде бе, колко пряме. Ето, какво му става на това място, бе? Не знам. Сега ако тук ме завади някоя лава... Няма, бе. Ето, за какво го кръстиш? Ми те, бе. О, после заслужиш. Камъни, бе. Гледайте колко е страхлив. Чико, ако имаш 12 стака емералди, ще искаш да ги загубиш в пал? Или пък, айде да кажеш диаманти. Е. И аз с моите бепчета не искам. Много съм прост. Поне... Виж долу ти. Да, знам. Поне не съм чак толкова скоро. Добре. Когато го казвам, се обръща думата. Когато го казвам, това се обръща. Това го има в финал. О, вече е. Е, отмина там. Гледал ли си и такова? Как скажеш, умри? Имаш и едно... Такова бе, как му се казваше? Забранения плът и как беше там? Не, огнено сърце! Стига с тесто, бе! И уния пират, и тига се кулате, взимай първи такова драти към 36. Какво? Такива. Желязо заедно. Чакай да направим тук тези скаманати. Не, с дърво по-добре да ги направим. Не, виж сега, яла насам. Яла, иди там. Слушай, ма. Малко, бе. Слушай, ма, взимай. А, така мъка, мъка. Взимай всичкото дърво, ма, слушай. Мъка. Значи, не. Ай, кой ти пречи? Сапа. Ще така такова, да сложиш и на врата. Ей, да, бе. Въртичко ще сложим. Тя не може да се лежи. И сега как? Лежи. Тук пръща според. Ай, рамо. Да. Чека малко сега. 1, 9, 9, 17. 36. 36 за един айран голем. А не имаме 26 и виж още колко имахме излишни. Поне сме богаче на това. Виж 26 и там още колко имахме. И още 4. 30. Още 6. Прави килими.
Виж сега. Не, не така. Точно не са получава така. Добре, да, да знам как. Вземите всички. Вземите всички. Така ли? Нямаме. Само Пешко, ако го прогориш, няма. Това са ги руда, бе. Да. Е, почти си. Това наистина е прост човек да ми кажа. Леко ме! Ама леко е. Чакай, чакай да се видим. Да не сме затънали, бе. Виж, виж ни краката. Па виж ги тука. Няма нищо си в мен. Ари, стои. Глобалата ми физиономика. Да. Чко е? Така промага. Сечи. Слагам на ред, айде. Стои ли било на ред? Гледаш как го прави? И този метришка, брат. И не се усети. Ай сега е преклонаси. Не, а ти... Това при животните иска да се разкили ми. За първи път го чувам. Колко минути? Иди ги устрижи. 18. Иди ги устрижи. Иди. Оля, ние май сме загубили. А, ето. Много яко стрижим песната. Мизерно. Какво? Я се обърни за малко. Обърни се. Къде не е конят? Минути. 18-40. Или там обудолона. Виж ми нагаса на ядио е. Не, там се... Олей! Че сме по-голни, бе. Айде, чакай. Чакай малко поне да... Ай, чо. Чакай малко. Че да сложа тия с неща в чест. Това беше от нас. После, айде. Чай да го... Айде, бе, времето ни свършва, бе. Айде.